През 2002 година американското законодателство въвежда SOX-Serbien-Oxy-Act. Той задължава всяко публично предприятие да изготви отчет за бизнес процесите, които оказват пряко влияние върху финансовите отчети и балансовите му стойности. Този закон е внесен и приет в следствие на множество скандали, свързани с пазарни лидери, които се оказва, че са сериозно финансово затруднени и неочаквано за всички фалират. Тоест, фалитът им е пряко свързан с лошото управление на бизнес процесите. Бизнес процесът е организирана серия от действия, изпълнявани от автоматизирани системи и хора за постигане на даден резултат или цел. Макар че определението по същество е просто, то координира сложни групи от дейности, извършвани от независими един от друг хора и машини. Изпълнителният менеджмент и IT професионалистите обикновено гледат на бизнес процесите по различен начин. Днес светът е изправен пред сериозното предизвикателство да се справи с една все по-нарастваща финансова криза. Виждаме почти фалирали държави, които не могат да си изплащат текущите задължения, както и чести сътресения по фондовите борси. В тези условия компаниите са изправени пред сериозното предизвикателство да оцелеят. Една от най-новите системи за управление, която е разработена в България, е корабен симулатор. Тя е продадена извън територията на страната ни. Симулаторът е предназначен за обучение на капитанския състав на корабите. Системата позволява да зададем курс към над 100 различни пристанища по света. Можем да изберем между 300 вида кораба. Корабите се движат в зависимост от водата, вълнението и метеорологичните условия. Това, което прави симулатора уникален, е високата степен на реалистичност, така че капитанският състав да бъде предизвикан максимално за вземане на решения в критични ситуации. Така те са подготвени за тези ситуации в реални условия. Инструкторите могат да взимат контрол над кораба по всяко време. Освен това могат и да задават различни, да симулират различни дефекти по устройствата на кораба и по инструментите, което допринася за усложняване на ситуацията и за, например, двигателят е отказал или някой от мониторинговите системи показва данни с отклонение. Това, разбира се, може да се случи и се случва в реална среда. Обучаващите имат възможност без това да коства нищо всъщност на компанията да се оттренират и да усъвършенстват уменията си в такива ситуации. Системата поддържа отделни инструменти. Всеки един от тези инструменти всъщност е отделен компютър, което означава, че в един голям симулатор може да включва над 100 компютъра, които тяхната операция се синхронизира в реално време и усещането на студентите наистина е като на истински кораб. Представяме ви и още една система за управление – нефтена платформа. Поддръжката в реални условия на една такава платформа струва на ден 50 000 долара. И тя също като корабния симулатор служи за обучение. Чрез системата обаче се спестяват значителни средства за обучението на хората, които ще работят на нея. След внедряването и компанията спестява 180 милиона долара от обучение на 5 години. Моделът на ноу-хау е технология, която представлява нещо като математиката. Каквото и да правиш, ще имаш едни и същи резултати, защото всичко е много точно. Сертификата ноу-хау е един от най-желаните от компаниите. За да го получат обаче, те трябва да докажат, че бизнесът им расте. Предимството на тази технология е, че дава точност на всеки, който я използва. Дава 80% шанс да прогресираш стабилно. Етика в бизнеса – стабилен контрол. Ние даваме този сертификат само на компании, които следват 7 точни стъпки и които могат да ни докажат, че са финансово стабилни и че се разширяват. Това е възможно. В България има хора, които искат да постигнат този модел. Един вече го има. Други компании го искат и в момента са в процес на неговото получаване. Тези хора трябва да докажат кратко време, че това е един истински модел на бизнес.
В началото на 21 век основният стремеж на всяка организация е да направи повече с по-малко ресурси. Постигането на тази цел изисква процесите и работните потоци да бъдат проектирани така, че да се осигурява максимална оперативна ефективност. За да достигнат обаче до желаните резултати, ръководителите на компаниите трябва да изградят ясна концепция за управление на бизнес процесите. Системите са интегрирани инструменти за изграждане и управление на конкретни решения. Внедряването им е важно за развитието на всяка фирма и за конкурентоспособността на икономиката като цяло. Текущото състояние е първото нещо, което трябва да се опише. Следващата стъпка е да се очертае визия за бъдещото състояние на фирмата, което трябва да се постигне. Този бъдещ оптимален начин на работа трябва да е пряко свързан с стратегията на организацията. Т.е. било то управители, изпълнителни директори или съответните управляващи организацията, трябва да вземат пряко участие в разработването на този чертеж как организацията ще работи за бъдеще. Защото това е свързано с това, дали ще излизаме на нови пазари, например. И това трябва да се вземе предвид. Дали ще промениме начина по който достигаме до клиентите, примерно ще включиме и дистрибутори. Това трябва да бъде отразено като изискване към системата. И едва след като има яснота как организацията ще работи за в бъдеще, тогава идва момента на избор на система. IT-бизнесът е нещо ново, което влиза в нашия живот. Информационните системи са основно средство за повишаване на конкурентоспособността и ефикасността на труда в компаниите. Планирането, организирането, внедряването, функционирането и управлението на инфраструктурите, както и на портфейла софтуерни приложения на организацията, трябва да се осъществява умело спрямо бизнес целите на организацията. Внедряването на една информационна система трябва да се знае, че е също и организационна промяна. Ако фирмата запази стария начин на работа, дори и да има информационна система, тя ще работи толкова ефективно, колкото е работила и преди, но производството ще бъде оскъпено. Може да вземете нещо, което е направено със съвсем друга цел и да постигнете икономически резултат. Слагайки от там, където трябва и доставяйки такава функционалност, която е необходима за бизнеса. Системите са свързани с бизнес процесите. В една организация основните ни процеси са продажби, производство. Ако няма производство, значи имаме само продажби, управление на склад, транспорт и логистика. И оттам нататък вече имаме поддържащи процеси. Управление на човешки ресурси, финансово счетоводство, IT, поддръжка и така нататък. Тоест, системите покриват всяко от тези парчета. Внедряването и ефективното използване на различни системи за управление на бизнеса води до по-ниски производствени разходи, по-висока производителност при намалена себестойност, нарастване на печалбите и елиминиране на неефективните бизнес процеси. Няма ограничение доколко може да се дигне производителността на труда. Всичко зависи от това доколко е иновативна фирмата, която предлага конкретното решение. Действително, новите технологии позволяват на човек да развихе своята фантазия. Едни от най-големите компании в света непрекъснато подобряват своята дейност чрез иновации. Те не само пускат в продажба нови продукти, но и подобряват своите бизнес процеси, съкращават разходите си чрез нови методи на работа, усъвършенстват взаимоотношенията по веригата доставчик, производител, клиент, разработват и внедряват нови начини за управление на финансовите, материалните, човешките и времевите ресурси. Стратегията е следната. Ако е надолу, трябва да я промениш. Когато отива обаче нагоре, трябва да помагаш още повече да отива нагоре и това се превръща в един стратегически план. Днес има също и промени на пазара. Ако имаш достатъчно капитал днес, трябва да се доближиш повече до клиентите си или да се раздалечиш от тях. Ако нямаш капитал, трябва да мислиш стратегически и как да го имаш този капитал. Днес много предприемачи мислят краткосрочен план, но те трябва да се освободят от това мислене в краткосрочен план. Дори и военни фирми отварят сайтове, където те дефинират проблеми, които стоят пред тях и където всеки един може да участва със своя идея. Тоест, това отива към така нареченото понятие краудсорсинг, решение, което се постига с помощта на неидентифицирана група от хора. Значи в единия случай човек може да има
свой отдел, който да извършва дейности по анализ и намиране на иновативни решения, но някой път трудно се достига до иновацията, когато това ви е служебно задължение. Затова се счита, че е много интересен феномен сега, когато използвате възможностите на интернет и публикувате проблема към възможно най-широк кръг публика, така че да може всеки, който има някаква идея, да я даде и да постигнете определено решение. За разлика от големите играчи на световния пазар, в България все още съществуват фирми, които едва сега внедряват основните ERP системи. Този вид системи поддържат всички процеси в организацията. Голяма част от тях обаче не успяват да се възползват от техните предимства. Обвързването им във фирмите е изключително важно. Често се наблюдава след внедряването на информационните системи те да работят разпокъсано. Най-добре с тази задача се справят банките и телеком компаниите. Трябва да има средства за комуникация с системите, които да предоставят необходимата информация на хората, които се нуждаят от тази информация, когато се нуждаят, независимо от коя информационна система измъкната тази информация. Информационните системи не са самоцел, те са инструмент, който фирмите да ползват. И когато този инструмент се овладее и се ползва по подходящ начин, може да се постигне висока степен на ефективност. И оттам и конкурентна способност. Независимо дали сте стартираща компания или управлявате успешно бизнес от 10 години, набирането на външно финансиране е важен процес за развитието на бизнеса. Възможностите за финансиране са няколко – чрез продажбата на активи и може да се осигури първоначален капитал за вашия нов бизнес. Кредит срещу активи също може да ви осигури първоначален финансов ресурс. Всички банки на пазара предлагат потребителски кредити с обезпечение, ипотека или препоръчителство в зависимост от искания размер. На българския пазар вече се предлага и заем срещу застрахователна полица. Гаранционен фонд за микрокредитиране също е вариант, който може да се използва. Съществуват редица програми на Европейския съюз, които подкрепят стартиращ и иновативен бизнес в различни сфери на икономиката. Последният одобрен, чието финансиране се осъществява чрез 5 български банки, е инициативата Джереми. Предстои да бъдат освоени и значителни средства по оперативните програми на Европейския съюз за подпомагане на малките и средни предприятия. Само технологична модернизация в малки и средни предприятия е за близо 100 милиона лева бюджет. Тоест това са средствата, които ще се договорят. Обикновено бюджета на тези атрактивни процедури се изчерпва до край и имаме и даже резервни списъци. В случай, че някое предприятие не може да сключи договор, веднага друго взема място, но бюджета се договаря. Вече всичко зависи според изпълнението. Ако няма някакви нарушения, ако договорите се изпълняват точно и коректно, съответно безвъзмездната помощ на тези предприятия се изплаща. Чрез оперативна програма «Конкурентна способност» ръководителите могат да получат средства не само за модернизация на производството в предприятията. Те имат възможност чрез програмата да подпомогнат развитието на бизнеса чрез внедряването на нови системи за управление. Пред доклада на Световния икономически форум за глобалната икономика 2011-2012 година, България се нарежда на сравнително доброто 50-то място по отношение на технологичната си готовност. Имаме забележителен резултат за достъпа до скоростен интернет – 18-то място, достъп до широколентов интернет – 40-то място и брой на интернет потребителите – 51-то място. Доброто развитие на мрежата за достъп до интернет-симулатора, бързото развитие на множеството компании, които разработват продукти в областта на информационните и комуникационните технологии. Статистиката обаче отчита и притеснителното класиране на България едва на 127-то място по внедряване на високи технологии във фирмите.